Днес сектор Б е по-организиран от всякога. Какво постигнахме през последните години? Върнахме истинската емблема. Организирахме хореографии, за които само мечтаехме. Сътворихме пиро-шоуто, за които само бяхме гледали в интернет. Изградихме новия стар сектор Б. Показахме за пореден път предаността си към своите легенди. Нито капка страх, нито крачка назад. Подкрепяй Левски до край.